Представи си накратко. Съм Марин Шалманов, уча в 11-ти клас на Националната природно-техническа гимназия академик Любомир Чекалов. Какво правиш през свободното си време? В свободното си време, най-много да кажем, че участвам в състезания по математика, информатика, разработвам различни проекти. Може би ще питате дали това е свободно време. Да, за мен това е свободното време, защото тия неща ми харесват най-много. Какво ти хареса най-много в левото? Защо реши да се запишеш? Обичам програмирането, а пък програмирането е една голяма част от FLL. Също така FLL включва много работа в екип, което всъщност е едно много полезно нещо, много полезно умение и е много забавно да работя над него. Добре. Представи отбора Касапинчо с 3 думи. Уникални, иновативни, най-добрите. А сега пожелай нещо на отборите от FLL. Да представят най-доброто от себе си на състезанието.